Ами, взехме стартовия пакет. Сега малка подготовка преди бягането, нещо бързо захапване и газ към тепетата. Ами, ето ни тук с един професионален бегач, Симонка. Колко бягания имаш? Я кажи сега, че ми е много интересно. Малко. 4. 4. Колко от тях са маратони е въпроса? Маратони... Да, няма маратон. Нямаш маратон? Да, имам само ултрамаратон. Имам един маратон и ултрамаратони. Имам вика 4 бягания, малко са. Имам един ултрамаратон. Той колко е ултрамаратон? Всичко над 42 и 200 е ултра. Всичко ми е ултра, само един маратон имам 33. Маратон е на 21. А къде ги тичаш? Планината. Давай да снимам Добре, анбоксинга. сега ще правим анбоксинг на стартовият пакет. Ето тук партньорът Ивка ще задържи камерата. Иве, давай сега. Това може да направим анбоксинг. Аз вече му направих анбоксинг, преди малко го анбокснах. Добре. Дай. Имаме брошури. Имаме брошури. Разделител, книгоразделител. Печат, дизайн и реклама. Нещо друго имаме. За всички, които са тичали, след това отиват на пица. Доста здравословен начин на живот. Разбира се, Fitness Pulse. Главен спонсор, може би. А това да не да твърде бе? И може. 20 евро за такова танката въжи еднократно за един човек. Една на тренировка София, Пловдив, Стара Загора и Бургас. Топ, много яко. Много добре. Много ми харесва този бонус. Сила БГ. Инструкции, окей. Да знаем. Защо да не избереш пак Full Fit и Pulse. И кой имаме тук? Ще го почита Бангаранга, ама то пише Българен Half Ultra. Това е за тебе. Ние с Ивето сме на Мини Ултра. Ай, това в Берковица и в Чепелари си. Ето. Ние ще хапваме пържолки с Ивето, ти си тичи. Да си. Това не знам какво ти ще ни кажеш. И 5% отстъпка за нещо си. 5. Знаем какво е. Така. Пловдив Хилс Night Run. Много яко тичане там. Маршрутите са много яки. Има само 8 и 12. Кога е той? На регистрация, ваучери и валиден. Това е... Ваучерът е валиден до 15.07. 10.10.26. 10 октомври, следващото бягане в Пловдив Хилс Night 12 Run. км е Ивче. Виж това за нас. Става, там сме. Там сме. С този ваучер получаваш 50% в Фантазии, не музеят на Пловдив. Добре, там сме. Това също. Ето тук как изглежда не музея, да приближим да се види. Наближи на камера. Наближавам, приближавам. Така. Ето това е, което ти си търсиш. Не, това е стикер, че дават. Аз си търсех татуировката. Добре. Още Един един стикер. Тепечен горе. Може би още една татуировка. Не, това е някакъв промокод, ваучер за стойност. Не е ли това? Ваучерна стойност 5 евро за промокод Playbox. Да. Добре. Един веган бар, който вече изядох. За съжаление, него му направих анбоксинга много бързо. Треската тресне. Тебе не се говори така. Фенце. Днеската е супер. Добре. Количка там. Количка, топ рентакар. Да. Като ме хване стреса, да почвам да си я мачка. Ще да я взема ли? Слънцезащитен крем, Това макар е да олио тичаме. за лице. Олио за лице. Олио за лице. Не бе, пише... виж, ето, защото пише Sun Gel Cream. Мивчето. Олио за лице, нали? Не знам. За лице. Айде от готините части. Това е яко. Лепенки. За Ако се пречукам, после целяш съм. Все едно ще спасат положението. Така, тук има нещо готино. Тарт. Пловдивска камбуча. Лимон и джинджифил. Изглежда готино, ще го пробваме на вкус и после ще кажем как е. По принцип джинджифил е така дава пауър. Така ли? Да. Сега ли Има да много... го пием или Не, после? не знам как ще повлияе на тялото да няма... Добре. Изотоп. Най-вероятно. Най-вероятно. Добре. Супер. И отправяме официална покана към Вафли Боровец. Вие защо не сте спонсор на Тепе Джамборе?
Моля ви се, включете се до година. Ще бъдем много радостни всички да има Вафли. освен протеиново нещо и друго сладко. Ако не, ако бате Коце гледа това видео, може и той да се включи с неговите вафли. Ако може и айспро с сладоледите, най-добре. Айспро, да. Ще ядем ли или ще течаме? 13 км. Колко ще са? Айде. Това е. Очакваме всеки момент да дойдат Ивка и Симонка, като за Ивето има специална изненада. Айде, шампиони! Айде! Плаката, плаката! Честито! Пловдив 112, ако някой ме слуша, искате да знаете, моля, освободете, може да се освободи цялото 7 км трасе в началото е свободно. Пловдив 112, освобождаваме цялото трасе на първите 7 км, плюс момчета на 3, Тепечен-Боре, знаете как върви. 1, 2, 3. Тепечен-Боре, много е добре! Благодаря ви! Още веднъж, айде! Чакай за снимката! 1, 2, 3! Тепечен-Боре, много е добре! И с това приключи официалната част от събитието.